Така, здравейте на всички и добре дошли в нашето обучение Съботно кафе. Надявам се да сте станали, да ви е хубаво, в добро настроение и да сте си направили чаша топло кафенце, с което да започнем. Днес ще си говорим на една така доста интересна тема, която аз си избрах поради причината, че съм преживяла същото нещо. И днес ще си говорим именно за лимитиращите вярвания и за това как всъщност ние можем да преминем през тях. Защото, знаете, лимитите са действия, мисли, които нас ни спират. Само единственото нещо, което забравих, е да си пусна камерата. Я ми кажете само, виждате ли ме? Да, Не виждате. да. Супер. Така много се радвам да ви видя. Може вие да си пуснете вашите камери. Ето аз съм тук с моето кафенце и започвам всъщност да ви говоря за това нещо. Така, лимитите са действия, които ние много често така приемаме и не са много окей за нас. И ви го казвам, тъй като аз също съм имала доста лимитиращи вярвания в началото. Не само тук в бизнеса, ами мога да ви кажа, че и така в живота за различни неща, които нали, съм преживяла и съм осмислила и съм осъзнала, но това, което лично на мен ми направи впечатление е, че колкото повече лимити имаме, толкова те не ни носят резултат. Ето тук може да видите реалността и положението, в което се намираме сега, визията е онова, което искаме да създадем. Ако сте били на обучението ни във вторник, което ни е ежеседмично, знаете, тогава си говорихме за визията за живота, т.е. нещата, които ние създаваме изцяло в главата си, така че да бъдем успешни и всъщност нашите цели да се превърнат в реалност. Ето това е визията, която ние изграждаме нали, за в нашия живот. А, това, което ни спира обаче, са точно тези лимити, действия и мисли, които ние си създаваме и си казваме, аз сега не мога, аз сега как да го направя. Нали, едни така изречения, които си поставяме в главата и нещо ни дърпа назад. Нещо ни дърпа назад и ни дърпа надолу и ние не искаме да го променим по какъвто и да било начин. Да, де, обаче точно тези неща не носят нито резултат, нито успех върху това, което ние правим. Именно заради това ние трябва да се научим как всъщност да се справяме с тези лимити. Можете да видите ето тук от този слайд снимки на различни наши места и животът, който искаме да имаме. Може да видите снимка от Париж Айфеловата кула, начина по който искаме да работим, местата на които искаме да бъдем и да вечеряме, закусваме или обядваме, няма значение. Виждате тук отдолу момичето с многото пари, куфарите, момичетата, да пътуваме, общо взето да пътуваме, да се развиваме, да се забавляваме, да имаме ето този живот, който ние заслужаваме и сме си говорили много пъти с вас. Идеята е, че когато искаме да постигнем нещо, тук няма не мога. И винаги съм била на този принцип. За мен има искам или не искам. Няма не мога. И когато ние всъщност достигнем до това положение, в което започваме да си мислим, ох, сега дали ще стане, ама то аз така направих, ама то аз така не направих, този живот ние няма как да го постигнем. Да, знаете, гледали сме много клипчета, много пъти, хора успешни, къде ли не ходят и така нататък, но за тях няма не мога. Те го правят, защото искат. Те го правят, защото могат. Те го правят, защото са си поставили целта да направят живота си такъв, какъвто го виждате в момента по снимките. Ами аз не искам да гледам този живот в момента само на снимки, аз искам този живот да го имам. Затова моите лимитиращи вярвания изчезнаха. Защото спрях да се съмнявам в себе си в това аз какво мога и какво не мога. Или ако не мога нещо, аз да намеря начин как да го променя. Как да се усъвършенствам така, че то да се получи. Така, за да създадем силна визия трябва да си зададем въпроса какво и как истински го искаме. Между другото,
Тези няколко неща и точки можете да си ги запишете или да си скриншотнете слайда, защото е така изключително важен и мога да ви кажа, че аз точно по ето тези стъпки, по ето тези точки съм си визуализирала това какво искам да бъда и това какво искам да имам. Тоест да си зададем въпроса какво истински искам, какво искаме да имаме, как искаме да го постигнем и защо искаме да го имаме, да визуализираме всеки ден, т.е. ние по такъв начин да нагласим майндсета си, че ние когато искаме нещо толкова силно да го манифестираме и да си програмираме мозъците, както ви казах. Ако вие в момента искате да дойдете с нас на безплатната ни конференция в Корфо или да станете менеджери или да станете директори, ние първо трябва да се чувстваме като такива. Ние трябва да направим онова, което другите хора не могат или не искат да направят. Тоест, ние трябва да създадем толкова голяма визия в себе си, в майндсет си, в главата си. Затова майндсет е едно от най-силните и най-важни неща. Знаете, че тук ние не правим труден бизнес, а умен бизнес. Изцяло всичко идва от главата ни. Така че визуализирайте всеки ден това, което искате да създадете и това, което искате да постигнете. Хубаво е да си разписваме тези неща. Примерно аз имам Vision Board вкъщи и съм ви го показвала не един път. Vision board с снимки и неща, които аз искам да постигна, как се виждам в бъдещето, какво искам да направя. Отделно от това имам всякакви разписани на моята сцена листчета с това каква искам да бъда, какво искам да постигна. Силата на манифестацията искам да ви кажа, че страшно много работи. Пишете си ги тия неща, постоянно си ги разписвайте. Това какво искате да бъдете, защото няма нищо невъзможно. Невъзможно изглежда и трудно, докато вие не го започнете и не го превърнете в реалност. И да действаме все едно, вече сме в нея. Тоест, аз искам да стана в момента менеджер и да замина в Корфо. Аз действам като менеджер, все едно съм се класирала и отивам в Корфо. По същия начин става с всички останали цели, които вие сте си поставили. Затова ви говоря, че не само тук, ами навсякъде в живота, поне един път 100% съм сигурна, че всеки от нас си е поставил някакъв лимит. Дали то, че примерно му е трудно, че не може и така нататък. Но се замислете колко пъти ние сме си поставяли лимити и сме се спирали от нещо и целта, която сме искали да постигнем, се е получила. Ами не винаги става така. Защото и аз, когато си казвах, че не мога или не искам да го правя, да, нормално е ние да не постигаме никакви резултати, свързани с това, което искаме да направим. Така че разпишете си ги тези неща, скриншотнете си слайда, ако искате и ви е полезно. Така че, да, ето и какво са лимитиращите вярвания. Ограничаващо вярване, мисъл приета като истина, която ни кара да се съмняваме в себе си, спирани от действие, това, което ви казах, определяме какво мислим, че е уж възможно. Нещо, което ни спира, което си казваш, оха ми сега как ще се организирам срещи, ама то няма хора, ама не знам си какво. Напротив, това са просто едни действия и мисли в главата ни, които ни спират от това ние да прогресираме все повече и повече. Ето това са лимити, да спреш нещо. Нещо, което ти вярваш, обаче то не е така. Има толкова много хора и толкова много лидери и хора, които са успяли тук в тази компания и съм ви го казвала не веднъж. Така че всеки, който просто иска да бъде тук с нас, да успява заедно, да го правим и да си помагаме, наистина може да го направи и може да успее. Просто трябва да избягваме тези неща, като не мога, не искам и така нататък. Ето това е целта. Това е целта на, тези лимити. Просто да се спрат. Да нагласим майндсет си така, че ние искаме най-доброто за себе си. Да нагласим майндсет си така, че ние искаме да постигнем целите, които искаме в точно определено време, за какъвто и да е срок. Знаете, че целите си ги поставяме в срок, за да бъдат изпълними и те да се случат. Така че, каквото и да си мислите, това е ограничение. Ограничение, което вие си създавате в мозъка, че нещо не можете. Ето примери. Аз не съм добра в това. Парите са трудни за изкарване. Успеха е за другите. Не мога да говоря пред хора. Нямам време, уменията, развитието, външността и така нататък. Защо? Защо да не сте добри в това? Никой не се е научил
още в началото. Аз също съм била тук, преди 2 години се включих, аз също дойдох тук без никакви пари, без никаква инвестиция, бях изключително срамежливо момиче, не можех да говоря с хора, не можех да общувам с тях, камо ли като ми казваше Александра, че трябва да започна да си каня приятелки, познати, непознати, няма никакво значение. Да, обаче след 2 години растеж в тази компания, осъзнаване и изграждане, аз видях, че всъщност аз също мога да имам успех за себе си какъвто и да е. Аз също мога да бъда щастлива, мога да бъда успешна, както може да бъдете и вие всички. Да, парите понякога не са лесни, но идеята е вие да създадете тази визия и това, което искате. Пътя, по който искате вие всъщност да успеете в тази компания. Пътя, по който вие да минете и вие да направите нещата така, че да бъдат полезни хем за вас, хем за вашите екипи, за хората, които обгрижваме ние. Да, не винаги ще ни е лесно и това съм ви го казвала, но по-добре трудни решения днес и лесен живот утре, отколкото лесни решения днес и труден живот утре. Тоест, вземете вашето решение, трудните решения, това дали ще го правите и независимо колко е трудно, искам да ви кажа поздравления. Всеки, който е преминал през тези трудности в момента и през тези лимитиращи вярвания и ги е осъзнал, искам да ви кажа едно голямо браво, защото вие ще знаете оттам нататък, когато изпаднете в някаква ситуация, вие как да отреагирате. Отколкото всичко да ни е много лесно, всичко да ни е много готино и накрая какво? Аз 40 години да седа и работя за някой друг, без никакво развитие за една и съща заплата. Защо трябва да бъдем като всички останали? Защо трябва да бъдем в тази матрица, в която всеки работи, всеки еди какво си прави, аз съм длъжна да ставам 6 часа за работа и ми не искам да ставам 6 часа за работа, аз искам да направя нещо различно. И ето може да ме видите в момента след 2 години, аз как просто водя тези обучения, които може да водите и вие след 1-2 и може да бъдете на нашето място. Всичко се изисква от това, просто да имате желание да направите тези неща. Желанието да бъдете успешни, желанието да бъдете щастливи, желанието да изградите живота и майндсета, който вие искате и това, което вие искате да постигнете. Така че няма нещо като аз не съм добър в това. Да, ти може да не си го направил и все още да нямаш уменията и практиката, но какво те спира ти да се научиш? Аз също не съм била добра в това да водя срещи. Също не съм била добра в това да организирам оборот. Аз също не съм била добра в това да си каня хора за срещи. Но практика всеки ден, всеки ден, всеки ден, аз съм се учила и съм работила и съм използвала различни начини, така че да се науча. Затова всичко идва от това как вие си нагласите мозъка. Като казвате, аз не съм добър в това, ами добре, дайте да намерим начин как да разрешим този проблем. Даже ако няма решение, значи не е проблем. Успехът е за другите. Защо само трябва другите да имат успех? Как ние толкова много хора между 15 и 25 годишна възраст, знаете, ние сме най-младия и най-успешният екип, ние сме успяли в това нещо. Ние сме заедно тук в това нещо. Ние искаме да градим, ние искаме да успяваме. Така че такова нещо като успехът е за другите, всеки от вас може да постигне успех, ако дори вече не е постигнал и поздравявам за това. Не мога да говоря пред хора, да, също нещо, което аз съм изпитала, също нещо, което аз съм правила и не съм могла и ме е било срам. Обаче в един момент просто ти трябва да излезеш от тази черупка, от тази зона на комфорт, защото ние обичаме да седим на едно място, да ни е окей, да ни е хубаво, да ни е добре. Обаче, когато тръгваш да излизаш от зоната си на комфорт, искам да ви кажа, че това е нещо, което един мой учител ме научи, един страхотен професионалист и той ми каза, за да можеш да изградиш нещо за себе си и да бъдеш успешен в това, което правиш, ти трябва да разбиеш черупката и просто да излезеш от зоната си на комфорт. Искам да ви кажа, хора, че аз ако не си бях излязла от зоната на комфорт, аз никога нямаше да се запозная с Oriflame и никога нямаше да бъда част от този екип. Или може би щях да бъда, но след много години. След доста време. И ще ви кажа защо. Защото аз бях момичето, което спря моята спонсорка за снимка отвън. И какво? Аз много често си мислех, че нали, това е нещо много трудно, беше ми супер срам, аз изобщо не исках да спирам, изобщо нищо не исках да правя, обаче не знам какво ме накара и аз просто го направих, просто я спрях. И тогава ми се преобърна живота, ама на 360 градуса и съм супер благодарна. Така че просто тези ограничения, които ние си поставяме,
са може би най-коварното нещо, което ние наистина трябва да изпитаме и да осъзнаем за себе си. Така че нещо като не мога, няма. Наистина няма. Всичко опира до това какво е вашето желание, какъв е вашият майндсет и какво искате да постигнете вие за напред в живота си. Ето, откъде може да идват всъщност нашите лимити, могат да идват от нашето семейство, пари се изкарват с много труд, училище и общество, миналите преживявания, жените трябва да са по-скромни и така нататък. Знаете, много често се случва, нашите родители работят, знаете, работят си от доста години вече насам и когато ние дойдем с ново предложение, с това, което ние правим, мога да ви кажа, че моите родители, моите приятели, дори най-близките ми хора не са вярвали за това, аз какво ще направя. И те са ми казвали, ма какво е това, ма сега защо го правиш, защо те парите много трудно се изкарват, ти нищо няма да направиш, нищо няма да постигнеш. За съжаление, това са едни неща, които нашите така по-близки хора ни отправят. Надявам се, когато вашите роднини и приятели видят вашите резултати тук, искам да ви кажа, че когато моите роднини видяха резултатите ми в тази компания, когато моите роднини ме видяха на 16 години за 3 месеца отворила квалификация за директор, искам да ви кажа, че никой повече не успя да ми каже каквото и да било и когато ме видяха на първата ми конференция. И знаете ли защо стана така? Просто защото аз не ги слушах. Аз просто приемах тези неща като добре. Окей, щом ти така мислиш, мисли си го. Понякога, знаете, мнението на родителите ни, на приятелите ни, на другите хора, нали, ни влияе по един или друг начин. Да, на мен също ми е влияло. Аз понякога също съм се съмнявала. Но винаги е имало едно вътре нещо в мене, което ми е крещяло: не бъди като останалите, бъди го това нещо, го направи за себе си. Аз не искам да работя за друг. Аз искам да се развивам, да уча нови неща. В момента аз, ако не бях в тази компания от 2 години, нито знаех как ще имам правилен израз на езика, нито знаех как ще комуникирам с хора, нито знаех как ще създавам толкова много връзки, нищо, нито знаех как ще мога да изкарвам и да надграждам дохода си все повече и повече, не да седи просто в една права линия един и същи доход, ами напротив, той да расте, да се движи нагоре, да знам, че в един момент аз ще започна да изкарвам нагоре и ще изкарвам един постоянен, достатъчно сигурен за мен и за бъдещето ми семейство доход. Защото аз не мисля само за сега, аз мисля за моето бъдеще, нещата, целите, които искам да направя. На мен Oriflame ми помага, аз всъщност не само да сбъдвам мечтите си с него, а да сбъдвам мечтите си извън него. Защото Oriflame на мен ми дава знанията, аз да правя това, което обичам, да правя това, което искам и един ден си пожелавам аз да мога да изградя нещо лично свое за себе си, натрупано от знанията и уменията в Oriflame. И това, което аз съм постигнала тук. И точно заради това се спрях ограничаващите вярвания, защото никой не може да бъде във вашите обувки и не може да постигне това, което може да направите вие. Ако утре не сме взели някое състезание и нашата приятелка ни каже: ти не го спечели това състезание, аз трябва да се откажа ли? Днеска, като са ми се отменили 2 срещи и моята приятелка дойде и ми каже: ето виж, че не става, защото ти се отмениха 2 срещи, какво, аз трябва да се откажа ли? Все едно няма толкова много хиляди, милиони хора на този свят. И на мен ми се отказват хора, и на мен са ми се отказвали срещи, и до ден днешен го правят. Обаче знам, че идват правилните. Знам, че на следващия ден пък ще ги запълня с 5 или 10 нови, които ще проведа и ще регистрирам хора и ще направя бизнеса. Ще открия потенциала в младите хора. Просто няма нещо за мен като не мога. Аз търся решение как да оправя този проблем. Какво да направя така, че то пък да се получи. Ето, признаци, че имаме лимитиращо вярване. Когато чуем да казваме: да, ама то сега няма май да стане. Това при мен няма как да стане. Аз не съм такъв човек. Лимитиращите вярвания звучат логично, но убиват потенциала. Да, и аз съм си казвала много пъти: няма как да стане, няма да се получи. Ами да, хора, то наистина няма да се получи, просто защото вие си го слагате това нещо в главите, казвате си, че няма да стане. Да, няма да стане. Но когато вие кажете: да, то ще стане, като стане, нещата наистина се получават. Просто защото вие избягвате тези вярвания и си казвате: добре, какво се изисква от мен, аз ще го направя за вас.
за вашият успех, за вашето удовлетворение, за вашето щастие. Разберете, че тук не го правите за някой друг, а го правите за себе си и това, което ви искате да постигнете. За да може да гледате тези снимки не просто на телефоните, а да може тия снимки утре вие да отидете и да ни наштракате някоя от някоя друга държава. Защото само тези хора, които наистина имат желанието, бачкат усилено, трудят се, знаят какво искат да направят, няма мрънкане, точно тези от хора имат най-висок потенциал и наистина могат да успеят заедно в този бизнес. Ето за това съм научила едно нещо, което моята лидерка Александра ми каза. Няма кой но, има като и ще. Като стане, ще стане, ще го направим така, като го направим така. А кой но като има, ами то хора, какъв е смисъл да правим каквото и да било? То ако стане, аз сега ако го направя, колко пъти сме имали състезания, колко от вас, аз предполагам, че вие не само тук и с училище има хора, които в момента сте по-големи, сте студенти и така нататък, работите си, се занимавате с някакви други неща, предполагам имате хобита. Ето да кажем, представете си примерно един спортист, представете си един спортист, който е разпознаваем, човека ходи по състезания, иска да успява. И какво? Един ден, като не му се получат две съчетания или примерно хвърляне, ритане на топката, той ще си каже, се откажа ли? За какво трябва да се отказвам? Като аз те първа съм започнала. Всичко става с опита и с практиката, хора. Това, което просто ние като всекидневни действия правим. И не се ограничавам от това, което мога да постигна. И аз искам да стана златен директор. И какво трябва да се спра и да кажа, ми то звучи невъзможно. Еми не е невъзможно. Напротив, аз мога да го направя. Мога да го направя, защото знам колко силно го искам. Мога да го направя, защото знам колко наистина ми е тук в сърцето и колко ми е в мозъка и съм се програмирала, че аз искам да помогна на тия хора да бъдат успешни и да го направят това нещо заедно с мене. Така че, я ми напишете едно плюсче. Тези от вас, които са чували себе си да казвате тези две неща. Я да видим. Тук много плюсчета виждам. Да. Не сте само вие прекрасни мои, не сте само вие, аз също съм си го казвала. До момента, в който просто се програмирах и спрях. Искам да ви кажа, че откакто спрях да го казвам, много неща се промениха. На много повече неща се научих, много повече неща постигнах. Просто защото на останалите, на чуждите мнения, на чуждите хора, просто реагирам с думата добре. Като тръгне нещо такова да става и си кажа да, казвам, не, няма начин да не стане, то ще стане. Просто трябва да предприема някакви действия. За да може ние да постигнем резултат, ние трябва да предприемем някакво действие, с което ние съответно да достигнем до желаната ни цел, която искаме да постигнем. Ето, как може да променим тези неща? Стъпка 1. Да разпознаем нашето вярване. Напиши го, например, не съм добър в продажбите. След това обаче да си зададем въпроса, кой ми го каза това? Факт ли е или е просто мнение? Ако някой друг може, защо не и аз? Колко хора има тук в нашия бизнес? Ние сме екип вече над 500-600 човека, които продават, които си пазаруват, които водят срещи, организират и така нататък. Защо след като те могат да не мога и аз да го направя? Защо жените, които са от 20-30 години, извиняйте, в този бизнес и ходят по другите държави и ми държат чекове? Какво ме спира аз да отида и да променя нещо, така че и аз да отида и да държа такъв чек? И на мен да ми е готино, и на мен да ми е хубаво. Защо станахме най-млади успешни екип в България, Европа и света? Тези от вас, които са нови в момента са тук, не знам дали знаете, но вие сте част от най-младия и най-успешния екип в света. Ние на световно ниво хората ни познават и са ни разказвали за екипа. Нашата диамантена директорка Александра е ходила вече в няколко държави, в над 5 държави, за да сподели за екипа ни и да разкаже кои сме ние и какво правим и как го правим. Постигаме най-бързо желаните резултати, най-успешните хора на 15, между 25 хора, пак ви казвам, годишна възраст, които вие правите неща, които хората ги правят след 30 или 40 и нагоре години, хората успяват. А вие в момента тук учите някакви неща, които, повярвайте ми, даже хора на над 30 не ги знаят. Мога да ви кажа, знаете ли колко пъти ми се случва аз тук да съм научила неща, които те първо уча в училище, хора. И не един път ми се е случва аз просто да преподавам урока с някакви неща, които аз знам и съм научила от този екип.
И съм научила от тази възможност, просто защото Oriflame не само сбъдва моите мечти, Oriflame ми даде възможността аз да се развивам, да се изграждам и мога да ви кажа, че всичките тези неща и трудности и лимити, през които съм минала, наистина много, много се промениха. Така че всичките тези неща, които си мислим, когато ги напишем, може да ги заменим с нещо ново, подкрепящо и наше вярване, което искаме да направим. Ето, не съм добър в продажбите. Добре, всеки се учи. Как аз мога да се науча? Как аз мога да продавам? Какво трябва да направя, за да продавам? Аз не съм добър в подаването на срещи или в организирането на срещи. Добре, значи в такъв случай мога да попитам моята лидерка, моята спонсорка, моята менеджерка. Как да променим това нещо? Как да започна всъщност да има хора? Като не стане по единия начин, значи може да стане по другия начин. Просто трябва да го поискаме. Ето, майндсетът ни защо е важен? Това е нагласата ни, с която тръгваме към всичко ново. Това е нещото, което е най-тайното ни и най-силното ни оръжие. Майндсетът е това, което ние искаме и си представяме и правилната нагласа и настройка, с която тръгваме. Ако вие тръгвате позитивно, мега яките, мега нахъсаните, мега готините, няма как да не ви се получи, защото ще го искате достатъчно силно. Ако аз в момент съм просто така лежерна и нищо не ми се прави, и нищо не искам и аз си казвам, ох ми то сега, дали ще се получи, дали няма се получи, ма то аз нямам опит. Еми добре де, и аз като се включих нямах никакъв опит и не знае какво се случва. Аз 40 минути седя и гледам Александра хора като гръмната, какво иска да ми обясни и какво иска да ми каже. Обаче след 2 години ето, че аз съм научила някакви неща и просто всичките тези неща, които аз искам и съм научила в момента, искам да ги надграждам и да ги правя още по-нагоре. Да бъда още по-уверена, да бъда още по-умна, да разсъждавам още повече, да мисля стратегии, да мисля нови неща, просто защото аз си представям моят живот по друг начин. Колкото по-нахъсани, уверени, дисциплинирани, постоянни тръгвате към едно нещо и с желание нали, най-важното, толкова повече то ще ви се получи. Да, знаете, всеки от нас има някакви периоди, моменти в живота, някога ни мързи, някога ни боли, но успеха не чака мързеливите. Успеха и вашите цели си зависят само от вас и ви чакат, нали, в крайна сметка трябва наистина да променим нещо, така че то да се случи и да бъде реално. Така че разпишете си даже вашето защо. Какво е важно за вас? Защо е важно? Какви са вашите цели? Какви са вашите мечти? Разпишете си какъв е вашия майндсет. Водете си просто бележки. Направете нещо за себе си. Нещо, което на вас да ви бъде полезно. Напишете си какви лимити имате, какво ви се е случвало и начина по който вие може да го промените. Може да се съгласувате винаги с лидера ви, с приятеля ви. Смисъл, това е лидера е човека, който ще бъде до вас с всичко, което правите вие за този екип. И начина по който вие успявате тук в тази компания. След майка ви, лидера ви е най-близкият човек, който може да ви подкрепи. Ето, имат майндсет 2 типа. Единият е фиксиран, вярваме, че способностите ни са постоянни, и растежния, вярваме, че всичко може да се развие чрез умения. Я ми напишете според вас вие от кой тип сте. Защото ето тук може да видите и на графиката. 64% се самоопределят с растежен, а само 18,2% се самоопределят с фиксиран майндсет. Как може да развием нашия растежен майндсет? Ето, заменете не мога, това, което ви казах, че няма не мога, с още не мога. Още не съм го постигнала, още не съм го направила, още не съм те научила. Приемайте грешките като уроци. Нещо, което хора на мен ми беше много трудно аз да възприема и да възприема въобще не само тук в бизнеса, ами и в живота. Какво научих аз? Аз приемам грешката не като грешка, а като опит. Опит като нещо, дали ще е правилно и ще го правя, дали няма да е правилно и няма да го правя. И тук в бизнеса, и в живота, с приятели, знаете, ние допускаме грешки, след които ние взимаме урок.
дали това нещо е правилно или не е правилно. Така че когато просто ви се случи нещо, каквото и да било, просто си вземете положителното, вземете си позитивното. Ето, примерно, исках сега аз да напиша един текст, едно съчинение, понеже се готвя за изпит. Първия път не ми се получи, втория път не ми се получи, третия път не ми се получи, четвъртия път не ми се получи, допускам много грешки, много грешки, много грешки. Обаче аз ги приемам като опит и си казвам, добре, сега в момента това не е правилно, аз трябва да го заменя с нещо друго, което да работи повече. И вече от петия, шестия път нещата започват да се получават. Всичко опира до това, вие дали ще се откажете или ще продължите да го правите. Вашият провал ще бъде тогава, когато вие се откажете. Вие постигате успех директно, щом не се откажете, а продължите напред и просто приемете тези грешки като уроци и искате да бъдете колкото се може по-смели и силни, уверени в това. Може да учите постоянно от книги, от хора от опит, хора, които са тук в тази компания от над 10-20 години, хора, които наистина като Александра дори от 7 години имат развитие, постигнали са нещо, може да гледате опит постоянно от тях. Трябва да излизаме от зоната си на комфорт, това, което ви казах още в началото. Трябва да умеем да се развиваме по начина, по който ние искаме, да успяваме да излизаме от черупката си, да правим неща, които ние самите не сме вярвали, че можем. Когато излизаме от зоната си на комфорт, всъщност ние научаваме много повече неща, които искаме да се случат и да бъдат реални. И вярваме, че може да се променяме и да растем. Това, което искаме да направим. Лимитиращо вярване също така, тук за бизнеса е, че не може да си организираме срещи, нямаме нито една, аз няма да успея да стана топ консултант или продавач и така нататък. Защо няма да станем? Защото ние пак си поставяме тези лимити в главата. Ето точно това е проблема. Ние не трябва да си ги поставяме. Ами добре, кажете си го така. Какво ако аз успея да стана топ консултант? Какво ако аз си организирам? Сега ще си организирам 3 срещи. Много трябва да сте нахъсани, много трябва да го искате, повярвайте ми. Аз съм имала партньорки, които с месеци не са могли да си организират. Обаче после като се почне, като се нагласиха майндсета правилно и като се осъзнаха и като си казаха, добре, аз мога, аз искам, аз ще го направя и го направиха. Така че просто тези ограничения, които имаме, наистина трябва да се променят. Така че това беше нещата, това бяха нещата, които исках наистина да ви споделя и да ви кажа. Не се отказвайте от мечтите си, не се отказвайте от това, което искате да направите и да постигнете. Всеки един от нас тук е значим, всеки един от нас има цели и мечти, които иска да постигне и не забравяйте, че вашият живот зависи от това какъв вие ще си го направите за вас самите. Когато просто искате да постигнете нещо, просто го направете така, че да бъде полезно за вас. Вие го правите заради вас. Само заради вас и само заради вас. Всичките тези снимки в страничката ни сте виждали всякакви конференции и така нататък, снимки от различни наши събития, абсолютно всичко е възможно, стига да го поискате. Така че надявам се това нещо да ви е било полезно. Много ви благодаря, че останахте заедно с мен, тъй като имаме още около минутка. Надявам се да сте си взели и да сте си разписали полезните неща и просто вижте за вас кое е правилното, вижте как може да промените тези лимити, за да бъде по-добре да излезете от тази черупка и просто да направите неща, които вие самите не сте могли да повярвате, че можете. Така че много ви благодаря още веднъж. Пожелавам успех на всеки един от вас. Пожелавам ви успешно затваряне. Имаме още няколко дни от каталога. Нека всичките ви цели и мечти се сбъднат заедно с тази компания, защото е наистина реално и възможно. Много ви обичам. Чао и успех на всички!